Готови ли сте за премиерата на нашия филм Тотална драма на 10 ноември тази година? Бъдете готови! Ще се видим на 10 ноември. Сърцето бие в ритъма на буря, сълзи от небето, в драма се туря. Любовта изгаря като пламък в мрака, тотална драма, която никога не стихва. Думи изплакани в мълчание студено, измамени сърца в свят без надежда и добро. Изповеди на ранени, всеките се скриха, тотална драма, в която се изгубиха. Думи изплакани в мълчание студено, измамени сърца в свят без надежда и добро. Изповеди на ранени, всеките се скриха, тотална драма, в която се изгубиха. Лъжи и предатели в този тъмен свят, изиграни роли, в които се плута. Сълзи и кръв смесени в печален танц, тотална драма, в която изгаряш на празно.